Здравейте на всички! Започва днешното издание на темите. В първата част на предаването днес наш гост е журналист, съосновател на правозащитната организация Български хелзински комитет. Автор е на социологически изследвания, свързани с медийната свобода, антисеметизма, толерантността и малцинствата. Създател и главен редактор на електронното издание Маргиналия с Юлиана Методева ще коментираме последната права на местни избори 2019. Здравейте! Добър вечер! Госпожо Методиве, изборната надпревара като че ли минаваше общо взето в поносими граници на пропагандата, на агитацията, с няколко резки изключения. Разбира се, помним няколко такива в началото, когато се появиха едни порнографски снимки, но това е изключение. В последните дни, преди втория тур на изборите в София, като че ли тонът рязко се промени. Започнаха едни взаимни обвинения, нападки, че едва ли не целият престъпен свят е мобилизиран да купува вод в полза на единия опонентите. Това беше изречено от госпожа Майя Манова към госпожа Фандъкова. Вие как бихте коментирали тази рязка смяна на тона в политическия дебат? Все пак ще ми позволите да взема отношение към началото. Разбира се, да, може тъй да обобщим. Тъй като сайтът, който, за който сме се разбрали в колегията, че няма да споменаваме името му, така да се каже, той вече не представлява медия, до толкова, доколкото медиите трябва да спазваме определени правила, и затова сме подписали Етичен кодекс, зададе един много брутален тон на началото на предизборната кампания, охувайки, нарушавайки достойност на един от кандидатите. Говорим за архитект Борислав Игнатов, кандидата на Демократична България, беше започнал още самата кампания. Тази публикация, свързана с спорно снимки, предпостави разпределението на медийното пространство по-скоро като внимание върху кандидатът на Демократична България, архитектор Игнатов. И това до последно някакси може да го проследите не само в този жълт сайт, но и в сайтове, които повече или по-малко са свързани с собственик Делян Пеевски. Тоест, медиите се политизираха рано. Даже читателят не може да се ориентира кое е платено съобщение, кое е просто интервю на добра воля, направено журналистите, но като цяло, също като правозащитен журналист и автор на мониторинг на медиите, мога да кажа, че смайващо беше отправеното на послание от една партия, която е коалиционна, участва във властта като ВБРО, в лицето на кандидата Ангел Джамбазки, с забраната на гетата. Но не само той искаше забрана на гетата, искаха и доста други не толкова популярни кандидати с правото за циганска престъпност, като да кажа една опорна точка в тяхните предложения към господавателя да бъдат избрани. Сега, към днешния ден ще се окаже, че Ангел Джамбазки е заразил този вирус на нетърпимостта, на расизма, на антициганизма, порази кандидатката за кмет от така наречената независима Майя Манова. Тя има една коалиция Воля за промяна. Там има доста хора, които вероятно не знаят точно кои са и нямат собствена идентичност, да мога да ги цитирам. Макар че бях на един дебат с представител нейно на щаби, ще имаме време и за това ще кажа. Днеска тази кандидатка, подгряваща в последните няколко дни по темата, поиска от прокуратурата да бъдат и от охраняващите изборите сили да изпратят полиция много в двата квартала в София, факултета и Филиповци, с подозрение, че там, тя твърди, че щабът ти е предоставил съответните данни, се извършва купуване на гласове. И какво ще правят там полицейските сили? Ами ще пазят секциите, казва тя. И така днес, това буквално преди да влеза в вашето студио, го видях разпространено от една агенция. Във всички случаи, тъй като няма доказателства, тя трябва да се извини на ромите, нашите съграждани роми, тъй като по подозрение някой е казал, че когато говори срещу циганите, срещу ромите, тя печели гласове. Това е крайно обидно за софиянци, защото софиянецът е интелигентен човек и по никакъв начин не можеш да го размениш за такава ефтина расистка реч. Но трябва да им се извини на тях, защото да допуснем, че тя спечели балотажа. Как ще живее с тези 2% софиянци роми, които тя ги нарекла престъпници? Затова, че те търгуват вод и се продава гласът им, съвестта им за кой знае какво. Не бих предположила, че става дума за нещо като кебапчета или някакви такива пари в кеш. Добре, ние сте работили много години с тях, познавате ги. В началото имаше такива, както казахте вие, кебапчета, различни, това беше преди различни хранителни години, продукти, пари и така нататък. Да. Как се промени живота на тези хора? Защото много от нас като че ли
са свикнали с този образ на гитата, ни хора там адресирани медиите, на едно място, 50 медиите, човека и така нататък. Благодаря ви за този въпрос. В двата, в Филиповци и в факултета работят отдавна организации, за които може само да се кажат похвални думи. Да, от тях е организацията ХЕСЕТ, която е за подпомагане на здравните и социални проблеми на ромите, но не само. Около самите училища в двете, двата квартала, които аз ги наричам гето и социолозите ги наричаме гето, защото гетото означава откъснати хора. Те са вече извън. Това са два паралелни свята. Гетоизиран човек и ние, това са два паралелни свята с всичките много последващи проблеми за гетоизиран човек. Там има вече една развита система на медиатори, на образователни медиатори, здравни медиатори. Тоест, за ромското население там интеграционните процеси се случват, колкото и ВМРО и господин Манолова да иска да ги забележат. И това третиране на ромите, че те са едва ли не инициатори през тяхната организация за купуване на вот, е изключително опасно и, да кажа, безотговорно като един политик, който има желанието да разрасне своята политическа дейност. Но пак да кажа за последните дни и поведението на медиите. Вижте, колега Лефенджиев, възможно ли е да говорим за това, че медиите са невинни, когато разпространяват, когато тиражират расистката реч на един политик? Нали, той има свободата на изразяване, той иска да информира читателите си, зрителите си. Това е труден въпрос за отговор, защото от една страна медиите информират и не трябва да цензурират човека, така който е, нали, говори, както казвате вие, расистки неща. От друга страна пък самият политик, той трябва да носи собствена отговорност. Да. Ако ние цитираме съответния политик и сложим един пегел така пют, нали, тогава хората ще казват, ма защо, искаме да чуем какво казва. Нали? И те обратното ще го научат чрез интернет. Това е големият дебат и днес, като правих анкети с няколко ромски интелектуалци, активисти и журналисти, видях общо и мнение беше, че всъщност антициганското говорене се превърна в норма. Защото медиите не можаха собствен филтър да си сложат за това, какво не може да се проповядва, да се информира. Значи, ако говорим за тип цензура, както обичам да цитирам доцент Георги Хозанов, това е бяла цензура. Нека ние самите да не тиражираме такава реч, тъй като тя във всеки случай дава на ромите да се преживяват като жертви, да се чувстват капсулирани, митоизирани, те да могат да бъдат интегрирани, а всичко това го плащаме след това ние като общество. И мога да кажа, че на един дебат наскоро през лятото беше за нови идеи за кварталите, които Столична община направи. Аз много работя с Столична община, не искам да го крия, тъй като съм граждански ангажирана с не само с София, но образователните проблеми на София, тъкмо в посока на толерантността, справане с антисемитизма. На този дебат участваха много различни архитекти, хора, които са пряко свързани с кварталите или носят идеи за промяна на София, между които не съм виждала госпожа Манолова и нейния щаб, но може пък и да не съм разпознала нейните бъдещи поклонници. Поставиха точно и ясно въпросите на общата, какво непременно трябва да се случи. Какво трябва да се промени в инфраструктурата? Какво трябва да се да реши като проблем за жилищата, знаете, на законното строителство? Искам да кажа, че бихме могли като медии да даваме балансирана информация за недостатъците на столичното общение и нейните решения, както го правим в такива обществени събития, но бихме могли също така веднага точно и ясно да разпознаваме чрез въпросите си кой е демагог. Тази кампания каза и невероятен върх на демагогското говорене. Какво имате предвид? Защото винаги така, като кажем от страна на някоя медия към някой политик, кампания, се разбира едва ли не, че взимаме страна. Може би трябва да изнесем аргументите в това, че той действително спекулира с фактите. Пак като превършедик ще кажа, че аз твърде много давам думата на хората с различни нарушени права, между които са хората с увреждания. Както помните, миналата година майките с увреждания много щеха да бъде законът променен за тях и омбудсмана Мая Манолова, която обичаше твърде много да шумно да присъства в медиите, за разлика от моя приятел Костин Пенчев, както разбирам и вие го познавате. Да, правили сме много интервюта. Който извърши много тиха законодателна работа, която правата на човека може да се каже, че бяха доста напреднали като защита. Да, във всички случаи тези хора с увреждания видяха как част от тях бяха просто включени в една
необявена още, но предизборна кампания на Мая Манолова. Другата част видяха с огромно си притеснение, че така не се работи за тяхните права, за законът, който трябва да се осигури една адекватна защита. Демагогското в случаят, конкретно говоря за хората с увреждания, е, че в нейният предизборен щаб се включи веднага няколко от лидерките от майките, които очевидно предпочитаха своята политическа изява, не да работят за общността, както би трябвало да бъде. Тъй като неправителствени организации, представляващи правата на хората с увреждания, те нямат политически амбиции. Ние не можем да бъдем политици. Ние можем да бъдем активни граждани, които да казват като коректив, като експертиза на политиците какво да вършат. Когато видяхме една от също пиковите, така да кажа, падения на медиите, които разгласяваха безкритично тази проява, беше проявата с сядането в инвалидните колички на трима от кандидатите. Да, това беше в началото на кампанията. Не мога да ви опиша какво страданията причиниха на хората с реална нужда от инвалидни колички, чието достъп до различни точки в града са изключително затруднени. Те знаеха, че те бяха употребени. Това казах, че е ръст на демагогството, на популисткото, но вече превърнато в една основна риторика. Не на последно място, което искам да го отправя като така, контрапункт на всичките тези изпълнения на един кандидат кмет, който говори за промяна, също малко смешно, защото вие и аз знаем доста добре какво е София и какво може да се направи за София, но то не може да започне от нула. Знаеме, че е добре да се продължи това, което е направено, не да обявиме, че утре ще започне. Най-малкото е, че един независим и надпартиен кандидат, граждански кандидат, както се изтъкваше по време на цялата кампания, трябва да работи с общински съвет, в който няма мнозинство. От гледна точка на резултатите за общински съвет, вече е ясно, че ГЕРБ и ВМРО ще имат мнозинство. Така е. Това, което в последния ден се случи, казвам последният към днешния ден, остава ни още един петък, но мисля, че трябва да и мисля, че шокира, тъй като наблюдавам и социалните мрежи, аз ги наблюдавам по ключови думи, между които разбира се свободата на избора. И това е много важно да се знае, че робите вече израстаха до информиран избор. Една голяма част от тях, които получиха в София, говоря образованието си, те имат и правото и възможността вече да им докажа, че правят информиране. Рядко човек, който работи с ромите от правозащитна организация или откъде да, където и да казва, че ромите могат да гласуват по собствен избор. Обикновено ние ги свързваме с образа, че идва един човек, който им казва, бе, отивате там, пускате еди коя си бюлетина и ще получите еди какво. И влиза в тъмната стаечка и разбира, че ромът Хикс е пъснал бюлетината за този, който е бъл казал. Това не е сериозно. Никой ти може да му дадеш 5 лева, но не знаеш какво ще гласува в тъмната стаечка. Е, там може би с телефон, вече има различни техники на проследяване. Била съм наблюдател в общини, където сега в този момент мога да похваля няколко общини, като да кажем Слатина, вече имат общински съветници избрани на първи тур за роми. Различни са градовете. Тук в София, както виждаме, се случват други неща, които буквално така създават един доста непривлекателен, да не кажа обратно дискриминационен образ на ромите, но да се върна към това, което изключително шокиращо подейства на хора, които са симпатизиращи до голяма степен на Демократична България и които биха искали да имат правото да коментират изборът на техните лидери като нещо, което е адекватно, последователно, честно. Тези хора бяха на площада преди началото на миналата седмица на изборите и правиха своите протести срещу прокурорът Иван Гешев. Бяха немалко хора, една голяма част от тях бяха Демократична България. Там между тях беше и кандидат кмета Борислав Игнатов. Друг въпрос е дали там беше местото, но както и да е. Вчера госпожа Манолова обяви, че подкрепя протеста срещу Иван Гешев. Това е невероятно лицемерие, това е невероятна демагогия. Защото първо ти трябва като политически зрял човек, граждански изграден човек, но и юрист, какъвто тя претендира да бъде, да разбере проблема в процедурата на избора на Иван Гешев, да разбере проблема на, да знае отдавна проблемът на прокуратурата, на това, за което говорим, твърде много хора, твърде експертно говорим за това какъв е проблема, не е в Цацаров или в Гешев, а проблемът е просто в самата ни конституция, която даде твърде много права на прокуратурата. Във всеки случай би трябвало да бъде отдавна изразила своето съмнение, неодобрение или протест, вече когато Иван Гешев е избран. И то тъкмо заради определените неща, за които ние казваме, че той не е подходящият за прокурор личност.
Но това, че тя извади вчера своята оферта към Демократична България и нейните симпатизанти, че ще подкрепи протестът и е вече част от протеста, си зададох въпроса, дали не подценява хората, дали не подценява тяхния здрав разум. Защото съгласете се, ние не знаем при положение, че твърде лесно се променя, покайва се после, каза, че не иска да го каже това, пък Орешарски не бива точно излезва навънка, да ни казва на нас протестиращите, кой ви плаща. Не знам, не спомняте този момент, да. Той се върти в, като клип. Разбира се, в социалните мрежи. Но как може да и повярвате, че тя, ако бъде избрана за кмет, ще бъде позицията срещу избраният прокурор? Разбирате ли, инфлацията в говоренето на много политици доведе до това, че ние почваме да изпитваме недоверие към политическия говор по принцип. Което е проблем, ние се връщаме назад в този смисъл. Нашата публичност почна да се уврежда от това, че непрекъсно казваме това е фейк, това е лъжа, това е постистина. Най-лошото на цялото това говорене е, че хората започват да мислят по байганилото всички са маскари. Това е стара вредна негативна черта от началото на прехода. Да, но сега има също такива хора, които не признават никой, не отиват да пускат изобщо гласа си. Това е нашият проблем за в неделя, тъй като не подкрепям никого на ПН. Аз оказвах според Алфа Ресърч, че е много висок процент и той вероятно ще даде в последна сметка резултат, макар че не вярвам, но все едно софиянци обичаме града си и не мога да си представя, че... Не подкрепя никой е пак някаква гражданска позиция, защото си направи усилието да отиеш до урната, защото някой от тях, както се изразяваме от 20-ти години насам, някой може да отиде да загъби, изобщо да не отиде да гласува. Това, ще ми позволите да се съгласа, е малко преувеличен образ на апатията. Разговарях веднага след изборите с доцент Алексей Пампоров, който е един великолепен социолог и може да разбира, да измерва дистанциите, което е много важно в началото на разговора, точно за такива страшни дистанции между българката Манова и ромът Иван Иванов от факултета или Филиповци. Той обърна внимание за това, че са преувеличени цифрите на неотищите да гласуват. То той говори за мъртвите гласове. Не са актуализирани списъците. Така е. Това е проблем, който лежи от последните поне 25 години, защото ако тези списъци се актуализират, наистина разбирателната активност може да скочи на нормалните 60% и нагоре. Благодаря ви за този разговор и за тези разяснения, които вие като експерт в правозащитната тема давахте за зрителите и слушателите на темите. Юлиана Методиева, гост в първата част на това издание. След малко продължаваме на предизборна тема, вече с поглед към един от големите райони в столицата.